За пореден път Българският културен институт в Лондон бе домакин на филмова премиера на английска земя. Режисьорът на "Лов на дребни хищници" Цветодар Марков и актрисата Яна Титова бяха специални гости на вечерта. Това ми е първият филм и го направих само заради това, че наистина съм искал да правя кино. Аз съм израснал в това време и съм част от това поколение, което е във филма. Няма съм изненади от актьорите, всички са ми много добри, аз предварително знаех, че са много добри и заради това съм ги взел. Много сме разочаровани, мили мои. Аз ще се оправя, може да разчитате. Филмът "Една история за любовта и отчаянието, за надеждата и разочарованието" определено развълнува публиката и те засипаха гостите с въпроси. Аз не съм живял никога в чужбина дълго време и сигурно е доста странно усещането да гледаш нещо познато твое, което отдавна не си виждал. Може и да се натъжат, може и да се зарадват, не знам. Накара всеки да се усмихне и беше страхотно цялото преживяване. Аз мисля, че ще ме разплача. Да се усмихне с горещия българин. Вторият ми въпрос е към двамата. В работата си позволявате ли на актьорите да импровизират или стриктно се придържате към сценария? Да, Силвия Петкова, главната героиня в филма, която е нейна, Хани се казва героинята, и Силвия Петкова поиска едно нещо да направим, което го нямаше в сценария. Си казах, че това не може да бъде такова нещо в моя филм. Тя вече каза, моля се, аз казвам, добре, ако целият екип е за, правим го, и тя направи референдум. Имах царевица между тея двата зъба. За тази реплика гласува целият екип на филма. Тя спечели и той въпреки всичко каза, аз ще я снимам тази реплика, обаче няма да ти я сложа накрая. Обаче после я сложи. И дори имаше една сцена, която Цецо каза, знам, че тук трябва да има една сцена, обаче още не знам каква трябва да бъде. Така че напишете си я вие. И ние се написахме и той беше страшно. Ами, първо много амбициозна програма. Няколко пъти в седмица да има различни неща, това си е абсолютно вече едно средище. И аз така много бих се радвал, ако повече помагаме на тези културни институти, които са извън страната. Защото те са лицето на България. И аз виждам, че те правят всичко по силите си, даже малко повече от силите си. И наистина и веднага се виждат резултатите, защото когато видиш, че има хора, публика, интерес, това ги кара и може би ги мотивира да продължават.